Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. ВМРО агитира на турски в Пещера, а алармира информационният сайт Фактор БГ. Скандалната агитация на турски е при представянето на кандидата за кмет на ВМРО в Пещера, доктор Николай Пенев. Това е грубо нарушаване на Конституцията и изборния закон. От видеото, качено в социалните мрежи, се вижда и чува добре, как докато циганите мятат кючек на песни Нурхан Мурат, човек от екипа на ВМРО представя на турски език кандидата за кмет в Пещера от ВМРО, доктор Николай Пенев. Претендентът за градоначалника говори как ще разшири квартала, известен като Едиверен. Видимо доволни от разговорите на турски са и кандидатите за съветници Неделчо Рядков, Николай Рядков, Анастасия Мераклиева. Видеото показва, че циганите се убеждават на турски език, че трябва да гласуват за човека на ВМРО, доктор Николай Пенев, алармират възмутени жители на Пещера, пише Фактор БГ и прилага към статията видеото, пратено до редакцията и качено в социалните мрежи. А сега искам още да покажа на нас кандидат, да си заемат местата, да кажат тук на хората. Шивни сизин, гюзел доктор Наза, Николай Пенефе, гележекте, сизин гюзел, гюзел, ен гюзел, ен ярарлы белediye başkanınız, доктор Пенефе сөзі bırakıyorum. Не! Алпışlarınızla gelsin mikrofon. Duyuyor, vayon ben. Bakıyor, direkt mi bakıyor? Bakıyor bütün Avrupa, bak kimler bu da. Повечето, да не кажа всички, го познават много добре. Въпреки това, няколко думи. Казвам се Николай Пенев. Шивни сизин, гюзел доктор Назан. Николай Пенев е гележекте. Сизин гюзел, гюзел, ен гюзел, ен ярарлы белediye başkanınız. Доктор Пенев'e сөзі bırakıyorum. Не! Алпışlarınızla gelsin mikrofonu. Duyuyor, vayon ben. Bakıyor, direkt mi bakıyor? Bakıyor bütün Avrupa, bak kimler bu da. Купуването и продаването на гласове е престъпление.